от няколко дни сам психически се приготвих за деня, в който трябва да проповядвам, понеже знам по график кога съм и се моля, както всеки служител в тази църква, Бог да даде точното послание за църквата според нуждата на светиите. Миналата вечер започнах да пиша върху една друга тема, но всъщност Господ насочи вниманието ми върху едно друго послание, което тази вечер ще проповядвам. И аз вярвам, че напоследък това, което слушаме в църквата, това се случва често да се говори по тая тема и явно Господ иска да обърне вниманието ни там, защото желанието на Бог е да изцери хората си. Да изцери не само телата на хората си, а и душите на хората си. Да. Нека да започна тук, че в твое лице, в мое лице, Господ иска да бъде утешител за някой. В твое лице, в мое лице, Господ иска да бъде съветник за някой. Много често Бог ни употребява заради някои хора, които са около нас, които имат нужда просто някой да го утеши, да го укрепи. Не знам защо напоследък много хора ми пишат, даже и не знам повечето от тях как ме намират, но ми пишат много хора напоследък, предават своите нужди да се моля за тях, канят ме в своите домове, имат нужда да споделят с някой. Също и днес едно младо момиче имаше нужда просто да сподели с някого. И понеже нямаше кой да я чуе, всички се подиграваха, когато разказваше своите сънища и нещата, които Бог е влагал в нейното сърце, тя каза, аз мисля, че трябва да го споделя с теб това. Вярвам, че ще ме разбереш и ще ме дадеш някакъв съвет. Та, Господ търси хора, които да бъдат съветници, които да бъдат утешители. И Господ изпраща по много странен начин в живота ни хора с нужди. Не само материални нужди, не само нужда от храна, нужда от други материални неща, но Господ изпраща в живота на духовните хора, хора, които имат нужда да споделят просто. Но много често, нека си признаем, нашето естество е такова, че понякога ние обичаме повече да говорим, отколкото да слушаме. Но Господ иска да научи църквата си да слуша внимателно. Има хора около нас, които нямат чак толкова нужда да им даваш речи, философски възгледи и така нататък. Има по лицето на земята хора, които просто искат да им отделиш време, за да ги изслушаш. Четох една книга във връзка с семейството. Една жена беше много разстроена, много разгневена. На работното им място не се слушаха приятни неща. Шефовете й я ръчкаха постоянно. И тя беше много объркан човек. Изпаднала в страх, в депресия. Постоянно се ядосваше, гневеше се. И знаете, обикновено, когато на работното ни място не ни е комфортно, има много проблеми, ние това го взимаме оттам и си го караме директно вкъщи. Така ли е? Много често, още щом жена ни посрещне от вратата, ние се държим грубо. Знаете ли защо? Защото нещо се е случило в нас, в нашето ежедневие, което ни е разгневило. И много често това е нашата грешка, дори като християни. Взимаме ежедневнието си, взимаме това, което сме преживяли на работното си място и си го караме вкъщи. Така ли е? И сякаш съпругът ти или съпругата ти или децата ти са виновни за всичко, което се преживява през деня. И това, за което тази жена се оплакваше на един съветник, е следното. Понеже вече в продължение на време те се разделиха със своя съпруг, сега ще ви кажа причината. Съпругът идва при този съветник и каза така: осъзнах в моя живот, че допуснах огромна грешка. Тогава съветника беше готов да изслуша. Тогава човека разказа:
Всеки път, когато моята съпруга се прибираше нервно от работа, аз съм се опитвал винаги да й давам съвети за това как да реагира, как да отговаря, какво да прави. Но всъщност моята съпруга дълго време не се нуждаеше просто да й дам някакви съвети, а просто имаше нужда да й слушам. Моята съпруга имаше нужда от съчувствие. Моята съпруга търсеше в мое лице някой, който просто да й слуша и нищо повече. Така ли, хора? Дори ние понякога имаме нужда да седнем с някого, дори да ни дава чак, да не ни даде чак такива съвети, но просто имаме нужда от човек, който да ни изслуша. Бог използва църквата си, Бог използва хората тук, които да бъдат Божието ухо в света. И Бог ще изпрати в живота ни и изпраща в живота ни хора, които ни учат нас, учат ни нас как да изслушваме. Доказано е, че човек слуша около 17 секунди, докато не прекъсне другия. Но някой от нас още на втората секунда прекъсна другия. Естеството ни е такова, че ние винаги мислим, че това, което ние има да казваме, е по-важно от това, което другия има да казва. Така ли е? Ние като църква трябва да се научиме да изслушваме хората, преди да им говориме какво да правят. Господ търси в лицето на църквата си, иска да обучи църквата си на съветничество. Иска да обучи църквата си на учителство. Църквата си на църква, която утешава хора в трудно положение. Нямате представа какво Господ може да направи само с твоята прегръдка в живота на някой човек. Само една прегръдка понякога е достатъчна от хиляди други думи, които би могъл да кажеш. Една прегръдка. И много често Господ използва служителите си, употребява църквата си, само с една прегръдка. Имах моменти в моя живот, излизаха хора да се помоля за тях. Едно малко момиченце излязо отпред, не направих нищо, даже и не съм се молил за нея. Просто я прегърнах. В момента, в който прегърнах това момиченце, тя започна да плаче. Започна толкова силно да плаче и толкова силно да ме прегръща. Защо? Защото хора, които имат в себе си дух на отхвърляне, винаги имат нужда от някой, който да ги прегръща. Чрез твоята прегръдка Бог може да изсери хора от духа на отхвърляне. Чрез една прегръдка Бог може да освободи някой вързан от духа на отхвърляне. Нямате представа колко хора в света днес са обладани и завзети от духа на отхвърляне. Какво означава това? Хора не са приети, даже някои много често не са приети още от утробата на своята майка. Майката не може да възприеме това дете. Нека ви кажа, аз съм го разказвал това. Аз и моята съпруга не бяхме съгласни Луиз да се роди. Още от утробата ние отхвърляхме това дете. Си казахме как? Как точно сега той трябва да се роди? Не го искам. И даже му дадохме прякор. Нежелан. Той не беше желан. И още от утробата много хора се раждат с дух на отхвърляне. Те не са приети от родителите си, още в утробата на майките си. И точно за това Бог казва, аз те избрах още от утробата на твоята майка и ти дадох име. Призовах те по име. Да, твоите родители още от утробата могат да те отхвърлят, но има Господ в този свят, в който ние вярваме, който те приема точно такъв какъвто си. Дори семейството ти, близките ти да те отхвърлят, има един, който винаги те приема такъв, какъвто си. И какво се случва с тези хора? Цял живот живеят с чувство, не съм ценен, не съм важен, не съм нужен. Не съм ценен, не съм важен, не съм нужен. И хора растат с това чувство в себе си. И такива хора никога няма да се развиват, докато не се отрекат от това чувство и от този дух на отхвърляне. Със сигурност, може би и тук в тази зала, тази вечер има хора, които се чувстват отхвърляни. Които се чувстват отхвърляни
от семейството си, от близките си, от приятелите си. Само защото не живееш така, както ние живееме, ние те отхвърляме. Само защото не се обличаш така, както ние се обличаме, ние те отхвърляме. Само защото не говориш това, което ние говориме, ние те отхвърляме, защото си различен. И днес светът е готов да отхвърли различните, но целта на Бог винаги е неговата църква да бъде различна. Но неговата църква винаги да се различава. И когато хората са отхвърлени, в лицето на църквата хората да намерят приемане. И аз моля Бог в лицето на църквата в Кюстендил хората да намерят приемане. И всеки, който прекрачи този прах на дома, всеки дух на отхвърляне да се отиде завинаги от живота ни. Защото ние нямаме дух на отхвърляне, а дух на приемане. Ние имаме един дух на осиновление. Ние осиновяваме брати и сестри. Бог осиновява деца. Има ли някой, който иска да бъде осиновен от Бога? Осиновяването означава да преминеш от едно семейство в друго. Някога, когато бяхме в семейството на Сатана, защото Исус каза на някои хора, ваш баща е дявола. Тоест, те са това семейство. И знаете ли защо Исус им каза, че техния баща е Сатана? Защо? Но Господ има винаги план и търси деца, които да осинови. Деца, които са от семейството на Сатана, да преминат към Божието семейство. Ние сме Божието семейство. Вратата на нашата църква е отворена за всеки отхвърлен. Вратата на нашата църква е отворена за всеки грешник в името на Исус. Ние приемаме даже убийците. Ние приемаме даже прелюбодейците. Ние приемаме всеки отхвърлен от обществото, но прият от Бога. Да, ние толкова приемаме тези хора и толкова ги обичаме, че няма да позволим да останат същите. Няма да позволиме да останат същите, защото любовта, която Бог излява в лицето на църквата, преминава върху хората, с които ние общуваме. Нямате идея какво Бог може да направи чрез вашето отношение към другите. Една прегръдка понякога е достатъчна. Познавате ли хора, които винаги се усмихват? Хора носят усмивка навсякъде. Доколкото помня, пастора беше разказвал тук тази история, че много хора са го питали, когато и да те видим, ти все си усмихнат. Така ли беше? С една усмивка. Една усмивка може да направи много. Спомням си, това беше миналата година. Бяхме горе в големия магазин, гумни беше. Едно малко момиченце със своята майка, тази история много ме докосна, това, което се случи тогава. Със своята майка, тя плаче, иска майка и да й купи някаква играчка, ама толкова плаче малкото момиченце, че всички в магазина се обръщат и никой не реагира. Майката казва на момичето, ама момиченце, ти имаш играчки вкъщи, сега нямаме възможност да ти купиме, точно сега. Утре, други ден, ще го направиме за тебе. Но малките деца, какво да му обясняваш, че нямаш? Много от малките деца, за съжаление, не те разбират. Тогава това, което Бог е вложил в сърцето, исках да го направя по начин, по който майката да не ме забележи, за да не се обиди. Минах в един ъгъл, имаше един трегер, там скрих се зад трегера, изкарах една банкнота от джоба ми и се скрих и просто махнах към момичето и ги сложих така долу на земята. Момичето ме погледна, ама нямате представа каква усмивка. О, нямате представа каква усмивка. Когато ме погледна, аз тихичко се дръпнах и тръгнах да излизам. При излизане това момиче, толкова щастлива, ма толкова радостна, че си купи играчката. Църквата е призована за време като това. И когато излизах от магазина, видях за последно лицето на това момиче. Тя сияеше. Тя ми се усмихваше и чак ми направи така. Нямате представа колко много се зарадвах. Защо? Защото Бог избрал църквата на земята да променя отношението на хората. И как едно момче от квартал Исток Махалата
може да направи така, че едно малко момиченце да се усмихне. Може. И не защото това момче е от квартал Исток Махалата, а това момче има небесна култура в себе си. А в сърцето на това момче живее Бог и Неговото царство. И без значение къде и в коя част на света живееш, ти можеш да промениш света около себе си. Бог е призовал църквата да направи светът едно по-добро място за живот. Ако в лицето на църквата хората не виждат надежда, къде могат да я видят? Ако в лицето на църквата хората не могат да видят радост, къде могат да я видят? Ако в лицето на църквата хората не могат да видят помощ, къде могат да я видят? Аз съм благодарен за тези хора, които днес излязоха в Махалата на центъра ни, сложиха маси и всички идваха и оставяха храна. И инициативата, която те предприеха, се казваше «Нахрани ближния». О, Господи, аз казах, Боже, благодаря ти за тези хора. Ако в лицето на църквата светът не вижда промяна, светът не вижда любов, светът не вижда приемане, в чие друго лице ще го види? Ти си призован да бъдеш лицето на Бог на земята. Ти си призован за това. Бог иска да разчупи нещо тази вечер. За какво ли говоря? Говоря за това, че ти можеш да бъдеш проводник на Божията сила. Говоря за това, че ти можеш да бъдеш проводник на Божия слава. Ти можеш да бъдеш проводник на Божието благословение. Ти можеш да бъдеш канал, чрез който Господ излива любов към другите. Ти можеш, защото този, който е в теб, е по-силен, по-могъщ, по-богат от този, който е в света. Питам ви, можем ли да разпознаем един човек само по походката му, без да видим лицето му? Дори гърба, когато видиш на този човек, походката му, маниерите му, без да видиш лицето му, ти можеш да кажеш, това е му, няма как да е някой друг. По същия начин, църквата може да бъде разпозната чрез походката си, чрез отношението си, чрез любовта, която дава. Църквата е Божието тяло на земята. Единствените ръце, единствените очи, единственото сърце, единствените крака, които Бог е оставил на земята, е църквата. Бог си няма други ръце, освен църквата. Бог си няма други крака, освен църквата. Бог си няма други очи, освен църквата. И ако църквата не се активира, ако църквата не отвори очите си, ако църквата не се осъзнае, как светът ще разпознае Христос? В чие лице, освен в лицето на църквата? Наша глава е Христос, но тялото на Христос е църквата, според това, което Павел пише в Коринтияни. Ти си част от тялото Христово. И Бог иска да приличаме на Него по всичко. Ако проследим живота на апостолите, четейки книгата Деяния на апостолите, ние ще видим как учениците, апостолите, хората, които следваха Исус, бяха проводници на Божията сила и на Божието снабдяване. Нека за малко да ви припомня историята, в която Исус с учениците си нахрани с колко хляба беше? 5 хляба и 2 риби, 5000 души, плюс жени и деца. Когато учениците дойдоха при Него, те казаха, нека разпуснем народа. Вижте, много лесно да разпуснем народа. Много лесно да си кажем, идете си, не можем да ви помогнем. Можем само да ви проповядваме. Можем само да ви правиме поредици за това какво е любов, но никога не можем да ви покажем какво е любов. Можем да ви правиме велики проповеди, но никога не можем да ви покажем какво е това да проповядваш не с думи, а с дела. Много е лесно да разпуснеме. Много е лесно да кажем на голия, о, Бог да те благослови, иди си, Бог ще те облече. Много е лесно да кажем на онзи, който хлопа на вратата ни с чиния в ръце, да му сипеме и да му кажем, о, горкия той, иди си, Бог ще напълни чинията ти. Ама много е лесно да разпуснеме народа, но всъщност Исус каза така на учениците. Няма да ги разпускаме. Накарайте ги да сядат. Вие им дайте да ядат. Вие им дайте да ядат.
Не можете само да им проповядвате. Вие им дайте. Вие снабдявайте нуждите им. Вие ги подкрепяте. Не само им проповядвайте. Показвайте им любов не само на думи, а на дело. И вижте как Исус искаше в лицето на тези ученици около Него да снабди нуждата на хората, които са дошли да слушат Слово от Него. По същия начин апостолите, Библията казва в Деяния на апостолите, 19 глава, 11 стих, при това Бог вършеше особено велики дела чрез ръцете на Павел. Чрез ръцете на Павел. Павел, понеже взел решение в себе си да бъде проводник, проводник на Божията сила. И Библията казва, че Бог вършеше особено велики дела чрез ръцете. Чрез ръцете на Павел. В Деяния 8:17 казва, тогава апостолите полагаха ръце на тях и приемаха Святия Дух. Апостолите, учениците, хората, които следваха Исус, бяха проводници на Божието снабдяване, бяха проводници на Божията сила. Затова Бог търси хора в лицето на църквата, които да бъдат проводници на божествено снабдяване на земята. Бог търси хора в лицето на църквата, която да бъде проводник на Божията сила на земята. Бог търси хора, чрез които да излива силата си. И аз ако съм като теб, ще кажа, ето ме Господи, аз искам да бъда проводник. Аз искам да изливаш силата си пред мен, през мен. Аз искам да изливаш помазанието си през мен. Аз искам чашата ми да прелива. И знаете ли защо да прелива? Защото само единствено тогава, когато твоята чаша прелива, можеш да дадеш нещо на другите. Не би могъл да дадеш нещо, ако го нямаш. Затова ние имаме нужда от Божията сила в живота ни. И не да бъдем егоистични и да задържаме тази сила и тези благословения за себе си, а да бъдем църква с отворени ръце. Отворени ръце. Само църква, която е църква с отворени ръце, ще види отворено небе. Само църква, която е с отворени ръце, казах, ще види отворено небе. Ще види отворено небе. И аз вярвам, че църквата ни ще види отворено небе. Аз вярвам, че молитвите на светиите ще пробият. Ще пробият небесния свод и ще стигнат до ушите на Господа. Защото Духът на Господа казва това. Боже, благодаря ти, че ние сме църква, която е с отворени ръце и с отворено сърце. Само че, за голямо съжаление, има много хора, които искат да вършат чудеса, полагайки ръце на болните да оздравяват. Както един магьосник каза, виж, предлагам ти някой лев така да ти дам, да ми дадеш тази сила, понеже този магьосник виждаше как те полагаха ръце, бяха проводници. Вижте, те бяха проводници на Божията сила. И този магьосник виждаше как Бог действа в живота и ми каза, вижте, да не ни видят. Ето ти тези 2000 лева да ми дадеш тази сила. Тогава какво каза апостол? Парите ти да погинат заедно с теб. Как можа ти да си помислиш, че Божията сила се купува с пари? Много хора искат да изцеряват болни с ръцете си. И аз казвам амин, искаме го. Но нека да не забравиме другата функция на ръцете. Освен, че ръцете на апостолите изцеряваха, те и даваха. Те и даваха. Те и даваха. Не можем да искаме само едната функция на ръцете, която изцерява, така ли? Ние искаме и другата функция, която дава. Защото когато апостолите се научиха да дават, тогава се научиха да приемат. И когато полагаха ръце, нещата се случват. Господ търси проводници тази вечер. Кажи, аз съм Божието уста. Аз съм Божиите ръце. Кажи, аз съм Божието сърце. Аз съм Божиите крака на земята. Чрез мене Бог върши всичко, което иска да върши. Какво се случва, питам Господи? Как всички тези велики чудеса се случваха чрез твоите проводници в ранната църква? И ето къде е ключът. За да бъдеш проводник, първо трябва да се научиш да бъдеш добър приемник. Те се научиха
научиха да бъдат добри приемници, преди да добри проводници. Как? Как те приемаха? Ето така приемаха. Те се научиха да водят битките си на колене, преди да полагат ръце. Те се научиха да търсят лицето на Господа в молитва. Те се научиха как да търсят Неговата сила. Те се научиха как да приемат от Господа инструкции, как да приемат от Бога сила. И когато те бяха на горницата, те бяха там не за да дадат, а за да приемат. Така ли е? Защото е казано в Деяния на апостолите 1:8: и ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мен. Те не станаха свидетели преди да бъдат приемници. Те осъзнаха, ако ние не бъдем приемници, не приемем Божията сила, ние няма какво да дадем на света. Ако ние не се молиме, ако ние не чакаме, ако ние търсим лицето на Бога в горницата, ние не можем да слезем в долината и да бъдем полезни там. Ако ние не сме тук, не се покаем истински, не предадем сърцата си, всичко, което имаме на Бога, Бог не може да работи чрез нас за това. Номер едно, ние ще стоим на горницата. Не знаем кога ще дойде тази сила. Може да дойде утре, може да дойде други ден, но ние вярваме, че ако Исус е казал да стоим там, ние ще го направим. И аз ще стоя сега тук, аз ще се моля, няма да клокарствам, няма да казвам колко зле вървят нещата в църквата ми, в семейството ми, на работното ми място. Аз ще стоя тук и ще искам сила от Бог за разрешаване на всеки проблем там долу. И когато те чакаха, Библията казва, те се молиха, как да бъда проводник. Първо се научи да бъдеш добър приемник, да приемаш Божията сила, да приемеш божествени откровения, божествени инструкции за теб и твоя живот. Какво се случва, Господи? Как да влезем в този живот на църквата от рано време? Някъде по пътя. За съжаление, църквата, която е призована да бъде проводник на Божията любов и сила, е позволила на различни неща да обездвижи ръцете, нозете и устата. Някъде по пътя. Вижте какво казва в Евреи 12:1. Затова и ние, като сме заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме на греха, и който лесно ни оплита, и нека тичаме с издръжливост в поставеното пред нас поприще. Има нещо, в което вплита църквата. Има нещо, в което вплита. Има някакво бреме върху църквата днес, от което бреме трябва да се освободи. Нека ви кажа какво казва Павел. В Римляни 7:24 казва: нещастен аз човек, кой ще ме избави от тялото, или от това тяло на греха и на смъртта. Павел, казвайки това, кой ще ми избави от това тяло на греха и на смъртта, веднага визуално си представя как правеха римляните по това време. Престъпниците бяха наказвани, бичувани, и когато бяха наказвани, бичувани, върху гърбовете на тези хора слагаха един мъртвец. И този мъртвец те трябваха да го носят, докато месото му не изгние върху тях и докато бактериите не убият тялото на живия човек. И те трябваше да носят, тези престъпници, криминално проявени хора, трябваше да носят този мъртвец на гърба си, докато те не умрат. И затова Павел казва: окая нас, нещастен човек, кой ще ми избави от това тяло на смъртта и на греха? Как би се почувствал един човек, който носи такъв мъртвец на гърба си, обикаляйки всеки ден, ходейки на работа с мъртвеца, пазарувайки с мъртвеца, спие с мъртвеца, яде с мъртвеца на гърба си? Как би се почувствал такъв човек, ако някой отиде и свали този товар от гърба му, и свали този мъртвец от гърба му? Как би се почувствал? Би се почувствал освободен, би се почувствал щастлив. Е, точно това прави Исус. Когато ние носим на гърба си греховете си, беззаконията си,
онзи мъртвец на гърба си, Исус дойде на земята, за да може да свали то мъртвец от гърба ни и да ни освободи от всеки наш грях, за да може ние да бъдем свободни. И аз благодаря на Бог, че когато носех мъртвеца на гърба си, аз благодаря на Бог, че когато бях грешен, отвърнен и изоставен, Бог изпрати своя син за мен, за да може да ме освободи от това тяло на греха, от това тяло на смъртта. И днес аз изговарям свобода върху моите братя, свобода върху моите сестри, свобода върху моята църква, свобода върху моя квартал. В името на Исус Христос от Назарет. Слава на Тебе, Тате! Слава на Тебе, Тате! Слава! Защо викаш? И как да не викам? Дори в ада трябва да ме чуя, че съм свободен. Дори в Шеол ще ме чуя, че съм свободен. Защото не аз правя всичко, което правя, а онзи, който живее в мене. Защо се вълнуваш толкова? Е, ако дойда при теб с един куфар пари, няма ли да се вълнуваш? Ако ти отворя един куфар пред тебе, брат, и кажа, всички тия пачки тук са за теб. Какво ще кажеш? О, не, мерси, брат. Ма ти ще скачаш, бе, ще тичаш. Да, аз не съм приел един куфар пари, но съм приел в пълнота Божията благодат. Приел съм нещо по-ценно от среброто, парите и имотите на тази земя. Имам Бог в сърцето си и това ми е достатъчно. И аз вярвам, че щом имам Него, щом имам Него, имам всичко. Ще ми стърпите още малко, няма къде да ходите. В 1 Петрова 2 глава, от 1 стих надолу казва: и така като отхвърлите всяка злоба, всяко лукавство, Бог ще освободи някой тази вечер в името на Исус. И така като отхвърлите всяка злоба, всяко лукавство, лицемерие, завист и всяко думване, пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение, ако сте опитали, че Господ е благ. Има нещо от живота ни, което трябва да отхвърлим, за да бъдем проводници. Искате ли да бъдете проводници? Силата на Бог да тече през вас. Има неща, които трябва да отхвърлиме. Като примерно злоба, лукавство, лицемерие, одумване, пожелаване. При когото като идвате, като при жив камък, отхвърлен от човечеството, от Бога избран, скъпоценен. А вие като живи камъни се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Исуса Христа. Имаме нужда от Божия сила, за да светнем. Питаме се, Господи, защо не можем да бъдем светлина? Защо всякаш, когато се моля, молитвите ми сякаш се връщат обратно и правят рекошет? Защо сякаш нищо не се случва, Господи? Моля се, постя, викам, креща, въргалям се, челни стойки правя, правя всичко, което зависи от мен, но сякаш нищо не става. Нищо не става. Защо, Господи? Нали ти каза, вие сте светлината на света. Вие сте град поставен на хълм. Вие сте на болни ще полагате ръце. Вие, те ще оздравяват. Нови езици ще говорите. Бе защо, Господи, тия хора в ранно време, в първите векове, твоята църква, абе толкова силно светеше, че там откъдето минаваха, сянката им изсеряваше. Господи, бе, къде е проблема? Дали нещо не разбирам как трябва? Знаете ли какъв е проблема на църквата днес? И аз благодаря на Бог за това, който ми откри днес. Връзката е прекъсната. Някъде в нашите взаимоотношения с Бог и с хората около нас, връзката е прекъсната.
има неща в живота ни, които спряха връзката ни. Спряха връзката ни. Вижте какво се случва. Когато се свържеш, свържеш се. Свържеш се с Него. Знаете ли какво казва Исус? Отделени от мен не може да светите. Отделени от мен нищо не може да направите за този свят. Отделени от мен не може да сте в полза. Отделени от мен няма да принасяте плод. Няма да принасяте плод. Но в мене вие ще бъдете светлина. В мене вие ще бъдете град поставен на хълм. В мене вие ще бъдете проводници на моята сила. В мене вие ще бъдете църква, която ражда. Вие ще бъдете църква, която свети. Вие ще бъдете църква, издигната на високо. Вие ще бъдете църква, която е проводник на моята сила. И моята сила ще премине през вас само тогава, когато сте свързани за мен. Не свързани за света. Не свързани за ежедневието. Не свързани за обстоятелствата. Не свързани за миналото. Свързани в мене. Защото само единствено чрез мене може да имате сила. И какво се случва в Деяния на апостолите? Докато учениците бяха така, молиха се, чакаха. Когато Святия Дух дойде, църквата започна да свети. Когато Святия Дух дойде, реформацията започна. Когато Святия Дух дойде, трансформацията започна. Съживлението започна. Защо? Защото някой е успял да се свърже. Някой е успял да се свърже. Има ли хора, които ще се свържат? Готови ли сме с... Докато оправиш, ще ви прочета. Защо не светя? Защо всякаш молитвите ми не работят? Бутам, но буксувам. Връзката е прекъсната. Някъде там каналът е запушен. Има мърсоти. Има мърсоти. Вярваш, но нямаш любов. А Библията казва, вярата действа чрез любов. Какво стана скоро на нашата улица? Никой от нас нямаше вода. Никой от нас нямаше вода. Имаше проблем. Всички се оплакваха. Чуйте. Опитайте си да го хванете това. Всички се оплакваха. Защо нямаме вода? До край пускам чешмата. Нищо няма. Нямаме вода. Нямаме вода. Нямаме вода. Обаче вижте, никой нищо не прави. Абе, нямаме вода. В чешмите нищо не тече. Тръбите изсъхнаха. Какво да правим? В един момент хора започнаха да се замислят, абе, ние няма да стоим просто така и водата да дойде. Ние трябва да направим нещо. Митко и още един имаше с него, заеха се и казаха, ще обиколим съседите, ще поискаме всеки, от всеки човек по 100 лева, като съберем съседите и се обединим и направим нещо в единство, ще викнем един багер, ще изкопа от начало до края улицата, ще купиме нови тръби, защото старите вече са ръждясяли, не стават за нищо. Ще купиме нови тръби, ще сложиме новите тръби и по главната тръба, всеки, който иска вода, ще се включи. Но преди това, за да има вода, първо трябва да е дал пари. Преди това трябва да е платил някаква цена. Чудиме се защо много хора днес са помазани, водени от Бога. Бог ги употребява, те са проводници на Божията сила. Знаете ли защо? Защото в един определен момент в техния живот те са платили цена за това, което имат днес. Само хора, които са готови да платят цена, ще тече вода.
ще пият от водата, ще имат вода в домовете си, вода на работното си място, вода навсякъде. Вижте, водата ще ги следва, само когато са готови да платят цена. Някои от съседите не искаха да дадат пари. И знаете ли какво? Нямат вода. И сега знаете ли какво правят някой? Прескачат оградата ми и си пълнат вода. Защо? Защото аз съм платил, дал съм пари и аз вече имам вода и сега всички съседи са радостни, защото водопровода е нов, тръбата е нова и всеки, който е платил, се е свързал там за главната тръба Исус Христос, която минава. Всеки се е свързал там и изел мъркуч в своя дом. Има вода. Но някой и в духовния живот хитри хора искат да се включат в тръбата на някой друг без да плащат цена. Искат помазанието без да плащат цена. Искат Божието водителство без да плащат цена. Ама каква цена, нали Исус плати? Да, Исус плати. Но ти също трябва да се приковеш там на кръста с Него. Защото апостол Павел казва: се зараснах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос живее в и чрез мене. И онези, които участват в смъртта, ще участват и във възкресението. Искаш ли да бъдеш проводник? Има ли тръби за смяна в живота ти? Има ли нещо запушено? Нещо запушено. Исус плати цената за нов водопровод. Никой не казва ми. Исус плати цената за свежо помазание. Исус плати цената за свежия огън. Исус плати тази цена. Библията казва в Марк 2:22: никой не налива ново вино в стари мехове. Инак, новото вино ще спука меховете и виното ще изтече и меховете ще се изхъпят. Но ново вино трябва да се налива в нови мехове. Нови мехове. Какво е това, бе, Господи? По това време меховете са били от какво? Казват, че са били от кожа. Кожени. И това, което казват лозаровинарите, всяко вино, което ферментира в един мех, който е от кожа, кожата се разтяга до едно определено ниво, докато виното ферментира и след това спира. Но те казват, ако след това използваш същия мех с ново вино, той няма къде да се разтяга повече, ще се спука и новото вино ще изтече. И ето за това Библията казва тук, че ако искаш ново вино да сипеш някъде, не можеш новото и свежо помазание да го изсипеш в стария си начин на живот, в стария си начин на мислене, поведение и думи. Не може. Ново вино в нови мехове. Сега набързо. Готови ли? Вижте, има грехове, които запушват. Сега ще видим според католическата църква, кои са седемте смъртни гряха, така ги наричат. Седемте смъртни гряха. Гордост, алчност, похот, завист, лакомия, гняв, ленност. Какво е гордост? Прекалена вяра в собствените способности често води до арогантност и пренебрежение към другите. Какво е алчност? Желание за прекомерно богатство и материални притежания често за сметка на другите. Какво е похот? Силни или прекомерни сексуални желания и угаждане. Какво е завист? Ревност или негодуване към притежанията, качествата или постиженията на другите. Какво е лакомия? Прекомерната консумация на храна, напитки или други вещества, даже наркотици. Какво е? Някой сега малко им е странно, че лакомията е грях. Има ли хора, които много обичат да си ядат? Ама безсяден живот няма за тях. По корема ще ги познаете, казвам. Гняв. Какво е гняв? Неконтролиран гняв. Ярост.
агресивно поведение, леност, айде чуй църква, леност, мързел, апатия или липса на усилие и мотивация. Ако има мързеливи хора в църквата, грях. Това е грях. Има ли мързеливи? Сега искам да видим според Библията в Притчи 6:16, кои са онези неща, които Господ мрази. 6 неща мрази Господ, даже 7 са мерзост за душата му. Надменни очи, лъжлив език, ръце, които проливат невинна кръв, сърце, което крои лоши замисли, нозе, които бързо тичат да вършат зло. С лопати, секири. Неверен свидетел, който говори лъжа. Тук има и подкупени свидетели, лъжесвидетели. Плащаш им и казваш това, иначе пари няма. Добре, каквото ми кажеш, това казвам пред съда. Неверен свидетел, който говори лъжа. Онзи, който сее раздори между братята. Онзи, който сее раздори между братята. Това са неща, които Бог мрази. И ако се намираш някъде тук, ако някои от твоите грехове са тук някъде, трябва да знаеш, че това са неща, които Бог мрази. Приключвам с последна демонстрация. Добре. Какво е това? Маркуч. Исках да взема тръба, ама много е широк. Но и това става за пример. Искаме да бъдем проводници на Божията сила, Божиите благословения. Но има неща, които запушват тази тръба, запушват тези проводници. Има грехове, които ни пречат, пречат на Бог да работи чрез нас. Бог иска, вижте, желанието на Бог винаги е и винаги е било да излива своята сила и да проявява себе си чрез църквата. Но има неща, които пречат и запушват канала. Между другото, ако на някой ден се запуши канала, дядо ми се занимава с това, препоръчвам ви го много горещо. И какво? Свърши ли работа? Взема парите. А канала отпуши ли поне? Да. Не знам дали има номер, може да се обърнете към майка ми после. Той е специалист в отпушването на канали. Но аз искам сега, проповядвам ви за един друг специалист на отпушване на канали. И това е моя Господ Исус Христос. Чрез Святия Дух Той е способен да отпуши всеки канал, независимо колко е запушен и какво има в него. За да бъдем проводници. Ела, брат. Ти ще играеш ролята на дядо ми. Нямах тело, взех това, така че. Ела. Искаме да бъдем Божия проводник. Бог да излива силата си чрез нас, да работи чрез нас, да бъдем проводници, да бъдем Божия канал. Но има грехове, които запушват. Има неща, които запушват. Сега ще видим какво е това, което запушва. Когато осъзнаем, всъщност, Бог не може да ти помогне, ако не осъзнаеш, че си запушен. Ако не осъзнаеш, че си запушен. И ако не признаеш, че си запушен. И сега, понеже ние осъзнаваме, че има неща в нашите взаимоотношения, във връзката ни с Бог, има неща, които запушват този проводник. И сега, ние си признаваме и казваме, Господи, признаваме, че има неща, които ни пречат. Има неща, които запушват нас като проводници. Ние се покаявам за всеки грях, описан там или не описан там. За всеки явен и скришен грях, защото има и скришни грехове, тайни грехове. И Библията казва, когато ние се изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти и да ни отпуши, мога да кажа. И да ни отпуши от всякаква неправда. И когато ние признаеме, по-силно, брат,
Когато ние признаеме всички наши грехове. Да, бе, брат, ти можеш. Чисто ли? Момчета, набързо само, вземете си, дай им по един лист да отворят и да прочитат какво пише. Когато признаем всички тези грехове, Божията милост и вярност ни очиства. И тогава, когато вече можеш да четеш, брат. Непокорство. Непокорство. Омраза. Лъжа. Лукарство. Чрево, горничество. Алчност. Там има ли още нещо? А, пастор. Омраза. Буцо. Буцо. Още има ли? Убийство. Още ли има, брат? Много грехове, бе. Това направихте. Съмнение. Завист. Похот. Поможи на Хаджи. Одумничество. Прочети го ти, брат, ако няма кой. Сребролюбие. Ага. Всички тези неща запушват. Запушват проводника. Но когато ние се изповядваме и покаяваме и се обърнем от всички тези неща, идва свобода. Идва отпушване. Затова ще помоля църквата да се изправи сега. Ако има хора тук в тази зала, които искат да бъдат отпушени, които искат да бъдат освободени от всички тези неща, които току-що прочетохме, ако има хора, които искат да бъдат Божия съд, Божията тръба, Божия проводник, нека дойдат, ние ще се молиме за тях. Служителите ще полагат ръце на вас, ще се молят за вас. И аз вярвам, че идва отпушване. Отпушване на всеки запушен канал и проводник в живота ни. Всяко нещо, което задържахме с години наред в нас, днес ще се сбогуваме с него. И ние ще кажем, добре, добре дошла водата до нас. Добре дошъл помазанието до нас. Добре дошъл възстановяването до нас.